Вземете ако мислите. Насвечайте мерките. Това, което се случи на Слънчев бряг, е силно обезпокоително по две направления. Първото е, че имаме на лице една безскрупулна форма на самоуправство. И никой не смее да излезе и да каже: чакайте го, господа, в тази държава има закони, които важат за всички. Ако някой е нарушил закона, то съответният орган, който е оправомощен, който има компетенциите да извършва контрол, може да го санкционира, а съответното лице, дали ще бъде физическо или юридическо, има пък своите права да обжалва тази санкция. Това, което трябва да се каже и да се знае, че лицето Валери Симеонов, изявявайки се в качеството си на вице-премиер, няма компетенциите да извършва какъвто и да е контрол, камо ли пък проверки на частна собственост. Всяко едно от тези заведения, на които той извършва проверките, е частна собственост. Той дори няма проведен курс, за да използва уреда, както той го нарича, шумомер. Ако го видите, го попитайте, има ли този човек такава правоспособност да използва такъв уред. Да мери децибелите. Сега, ако не знаете, в Наказателния кодекс съществува един член 324, който предвижда до 3 години лишаване от свобода за лица, които прилагат професии, за които нямат правоспособност. Има един куп наредби, аз едно време му дадох съвет на същия този господин да чете повече, защото без четене не става. Напред науката е слънце. Така е. Са написали едни шифърът е в умни хора. Така че, ако лично мене дойде един такъв господин да ме проверява, трябва да се подготви първо за едно много сериозно изгонване, защото в частна собственост. Частната собственост е неприкосновена, а той няма такива правомощия да извършва контрол. Още повече да се държи по този начин, сега извинявайте, но аз и вие сме данъкоплатци и още близо 3-4 милиона българи в тази държава. Откъде на къде аз ще му плащам на него нощните разходки с една група полицаи? И икономическа полиция. Една група полицаи, не ги разделям, от какви сектори са. Откъде на къде аз ще му плащам на този господин нощните разходки? Не ви ли прилича това на едни други времена, когато едни други такива яки момчета се движиха по същия начин, заобиколени от огромна група хора. Сега също нещо го наблюдаваме. Ако се върнем назад в историята, тези момчета с антузите, след което станаха с бели якички, всъщност те създадоха Слънчев бряг. Не, Слънчев бряг е създаден много отдавна. Става въпрос след прехода. Слънчев бряг по някаква случайност така. Бетона. Моето семейство е свързано, моя баща, моята фамилията Байрактарови така е с един много сериозен отпечатък в създаването на Слънчев бряг. Лицето Валери Симеонов дори си няма понятие как е създаван Слънчев бряг, как е обучаван персонала. Моя баща, който е, Бог да го прости, легенда в сферата на туризма, и до ден днешен фамилия Байрактарови се помни в Слънчев бряг, но фамилия Симеонов не се помни. И няма и да се запомни, освен с простотиите, които се демонстрират. От вас знам, че господин Симеонов има там апартаменти. А от мене? Да. Аз го прочетох някъде в медиите, че имал 2 апартамента, дали е така, дали не е. Но... И купил на преференциални цени. Няма лошо сега. Всеки има право да купува в свободния пазар на каквито си иска цени. Това не е престъпление. Най-малкото това трябва да обсъждаме. По-интересно е с други неща. Например, виждате, че господин Валери Симеонов непрекъснато пледира да се спазва закона. След 23 часа никакъв шум. Говориме да се спазва закона въобще. А той спазва ли го? Просто тази година няма да е. Добре. Има ли закон, трябва да се спазва. Съжалявам. Сега затворете се вътре, обещамете се, данете колкото искате.
Аз вече 30 години съм по Българското Черноморие и не само по Българското Черноморие, и в чужбина. Ако трябва да гледаме международния опит в големите клубове, оттам да започна първо, да речеме в Испания, в Гърция, в Малта, в Кипър, нали, от опита, който имам, дори в Щатите 2013 година успях да гастролирам един месец и половина бях в Щатите. По принцип на тези големи ивенти и мероприятия, говоря за тях, нали, в 12:00 в големите европейски държави всичко приключва. Но спрямо изискванията, което така имам информация и в Слънчев бряг, че тази година са предприети много сериозни мерки и действия за обезшумяване, специална звукошумоизолация, която е доста скъпа. И доколкото аз така съм разговарял с менеджери, управители и собственици на клубове и дискотеки в Слънчев бряг, мисля, че няма да има такъв проблем. Спазени са правилата. Даже вчера разговарях с двама-трима диджеи наши колеги, които казват, че на 10 метра от клуба няма да се чува нищо. Но що се отнася за това, което господин Валери Симеонов декларира, защото от една страна той е прав, но от друга страна пък виждам, че и министъра на туризма там пък е друга позицията, но все пак България е една чудесна дестинация и Албена, там е за насочен на семейен туризъм. Златни пясъци е по-весело, така и по-шумно бих казал. Варна, Слънчев бряг, в Бургас, в Созопол, в Приморско, в Несебър. Това са дестинации, които има посещение и на млади хора, така че мисля, че трябва да се намери оптималният начин да не се спират забавленията на младите хора, които пък идват доста туристи от Европа, от Скандинавието, от Германия, които пък идват и за такъв тип туризъм, любов и дискотеки, така че малко сложна е тази картина. Нека да не забравяме, че туризма е едно от водещите пера, които носи добри печалби, добри средства. Брутния вътрешен продукт на страната. Точно така. Точно това исках да кажа. Така че много е пикантна тази тема, парлива и бих казал трябва да се намери по средата точната форма за менажиране и управление, или не така с лека ръка да кажеш, нали, че можеш да... Не знам, сложен е този казус. Аз самия миналата година, нали, участвам в Слънчев бряг, в един от известните клубове по Българското Черноморие, както и във Варна, нали. Във Варна този проблем е решен на морската ивица. Там има със специална звукошумоизолация, която тя е много скъпа, но дискотеката е полуоткрита в този клуб, който пускам във Варна, и там няма такъв проблем. И сме нямали такива проблеми. Нали? Но в Слънчев бряг знам, че тази година специално за тези въпросни клубове, за които става въпрос, точно така, е положена специална звукошумоизолация, която отговаря на европейски стандарти и изисквания, и там се суречето може да се замери. Вярно, децибелите са по-високи вътре в клуба, младите хора обичат по-висока музика, по-високи децибели, но мисля, че от това, което са декларирали мои колеги, диджеи, управители, менеджери и собственици на дискотеки, са взимати нужните мерки и дано да няма такива проблеми, за да може, дето се вика на български поговорката, нали, хората да си почиват и младите хора да се забавляват. Слънчев бряг на какво стана нарицателно? На вице-премиерска дестинация или на алкохолен туризъм, или въобще курорт за забавление? Слънчев бряг е най-големия курорт на Черноморието. Няма такъв курорт нито в Румъния, нито в Украйна, нито в Русия, нито в Грузия, нито в Турция. Супер курорт. Много добре се развива. Разбира се, когато има такъв голям мега курорт с близо 600 000 легла, нали, в дълбочина от Обзор до Поморие, и съответно това, което се случва там, е вълнуващо за много хора.
Ето сега последните вълнения са свързани с убийството, което стана в Слънчев бряг, което няма никакво влияние и няма да има влияние върху туризма. Казва се, че това е лична драма. Лична драма, но много добре се справи все пак и полицията. Тя за кратко време отцепи целия район. Видяхме, успяха да задържат извършителя, което е положително. От туристическа гледна точка това влияе положително. Сега има една лека драма, която е свързана с преместваемите обекти, която смятам, че също намери едно правилно решение, тъй като това е една язва, която години наред тормозеше цялата общественост, нали, в този регион, главно населението в Стария град на Несебър, което не можеше да се извършва нормално своята дейност през лятото от този шумов фон, както го наричат различни комисии от Министерството на здравеопазването. И това е като все едно в едно студио няколко души да говорят едновременно и вие да не можете да разберете точно високи децибели. Какъв е шума. Добре, но в крайна сметка това нещо отразява ли се? Ние знаем, че всичко като резервация е направено предварително, но по някакъв начин в разгара на сезона дали ще има нещо като петно, негативен ефект? Никаква драма. Значи от една страна хотелиерите и туристическия бизнес подкрепят изключително много действия на правителството в частта Валери Симеонов. Именно недоверие към министър Ангелкова, тъй като тя по принцип взема една позиция, която е в защита на безобразията, които бяха с преместваеми обекти, някакви зависимости, някакви връзки, докато определено се видя, че заместник министър-председателя успя да спре шума миналата година, да наложи своето мнение и виждаме, че и сега действа изключително активно. Първия ден на сезона да няма шум и не само в Слънчев бряг, тук говорим за цялото Черноморие, за цялата страна. Тази работа дали не прилича малко и на разчистване на сметки и на по-високо ниво в йерархията на един вице-премиер, който иска да вкара определени нормативни актове? Никаква индиция няма, че има каквато и да е лична намеса. Аз лично бих казал, че аз не мога да направя това, което прави вице-премиера, тъй като той имаше мъжеството да отиде и да направи това, което вие виждате, колко институции, включително министър, стоят зад безобразията и ги прикриват по някакъв начин. Така, че тук говорите, че до сега тези заведения са плащали глоби и са... Не, то не беше да плащат глоби. Това беше един завършен цикъл, механизъм, изработен така, че вълка си тягнето цяло. Тоест, земята е някакво решение на Общински съвет в нарушение на закона. Кметът е издал заповед нарушение на закона. Когато охванат нарушителите, че нарушават заповедта, тя пада в съда, тъй като тя противоречи на закона, тъй като е приет от Общинския съвет нарушение на закона. И този целият затворен цикъл се въртял 10 години. Сега виждаме, че драмата продължава, тъй като определено тук става въпрос за много активни хора, които нямат никакъв проблем да направят каквото искат в страната и да си купат какъвто искат документ, защото те имат перфектни документи, както разбираме от цялата тази работа. Но когато вчера гледахме снимките от дрон, нали, за какво става въпрос, и когато четеме числата, че 4000 души, нали, са закупили билети, това е зала 1 на НДК. Значи зала 1 на НДК се изсипва на едно място, което няма сигурност. Значи то не е с документацията на НДК, нали, за това дали тя би издържала в една и друга ситуация да запази живота и здравето на тези хора. И когато чуете от вице-премиер, че е застрашен живота и здравето на туристи, вече това е опасно за туризма. Тоест, по никакъв начин не може да бъде допуснато съществуването на каквито и да е обекти, които застрашават живота и здравето на туристите. И то в Слънчев бряг, тъй като каквато и да е драма, която се развива там, независимо кой какви пари взима и кой какви интереси има и на какво ниво са тези интереси, дали те са на ниво над вице-премиер или на ниво под вице-премиер или на ниво Европейски съюз. Тук става въпрос за застрашаване бизнеса на хиляди хора, тъй като една малка драма и ако има нещо, което е свързано с живота и здравето на туристи, ще бъде трагедия. Да отидем обаче към историята на Слънчев бряг, защото знаем, вие казахте 58 година, прехода, после дойдоха бизнесмените и всъщност остава една грешна констатация, че всъщност тези, които са развивали курорта, все едно са го съсипали. Много ви е хубав въпроса, защото наистина 58 година, когато се създава Слънчев бряг, той е с много интересна история.
Там е било едни транаци, едни буренаци. Между другото, докарвани са таралежи в Слънчев бряг, не знам дали знаете. В За тази златни местност, пясъци знам. и за Слънчев бряг, за да изчистят местността от змии. И после лисици. Докарване пясък. Там не е имало такива плажове. Там плажовете са направени с докаран пясък и след това е създаден един изключителен, великолепен курорт, какъвто, например, курорт беше създаден и в Приморско-младежкия център. Да, ММЦ-то. Международния младежки център. И тези, които го съсипаха, защото вижте, едни хора, които са разбирали от туризъм, професионалисти, са си свършили перфектно работата, след което... Има ли са бизнес Кой го съсипва Слънчев бряг? Кой съсипва Международния младежки център в Приморско? Тези политици. Те го съсипаха. Те си затваряха очите и дадоха възможност да бъде презастроен Слънчев бряг. Те бяха тези, които разпродаваха за жълти стотинки държавната собственост на Слънчев бряг, защото всичко това беше държавна собственост. И всъщност ще се окаже, че тези, които са обвинявани днес, те са хората, които поддържат туризма и поддържат жив този бизнес в Слънчев бряг. Свършили са мръсната работа. Да, така е. Но основната вина е върху същите тези политици, които допуснаха всичко това да се случи. Едно време в Слънчев бряг как беше? Имаше ли избивания? Значи, ако си спомняме, на време Слънчев бряг, голям респект, като започнем от охраната до управителя, нали, имаше няколко дискотеки тогава. Не ги упоменавам сега, да не кажа, че правим реклама, но примерно да речеме, ние цяло лято събирахме пари, за да може от 15 август до 30 август да отидем в Слънчев бряг. Спяхме в гаражи в Несебър или в такива квартири при Леля Стевка, при Кака Ленчи и други такива по 5-6 лева, само да сме там в играта. И Слънчев бряг имаше 3-4 дискотеки, включително и нощния бар с програма, квалитетна и така нататък. Имаше голям респект, имаше голяма дисциплина. 4-0-0, всичко спира в Слънчев бряг. Това беше 86-та до 92-3 година. По време на моите тинейджерски години сме ходили големи групи, компании от моя клас, нашите съученици, от футболния клуб. Нали, лятото отиваме там да си направим една седмица. На лагер сме ходили във Варна, Бяла Варненско, в Слънчев бряг, в Несебър. И имаше така по-голяма дисциплина. Ама сега славата е друга. Пак казвам, че всичко от морала и възпитанието от семейството тръгва първо. След това тази вреда и щета, бих казал, за младите хора, наркотичните вещества, на които съм голям противник. И третото нещо е, пак казвам вече, морал, възпитание, чувство за отговорност. Но това обаче не можем всички да бъдат под един фактор. Ясно. Не могат всички млади. Значи има толкова читави млади хора, които ние трябва по всякакъв начин да не им забраняваме, да не им пречим да се забавляват, за да могат те да работят, да учат и да се развиват. Един вид да не пречим на туризма, той сам ще се развива и ще си покаже на къде. Вие знаете ли, че в момента имаме недостиг на кадри за туризма в Българското Черноморие? Знаете ли, че идват от Украйна млади хора да помагат и да работят? А нашите хора и нашите съграждани и нашите... отиват за граница да си търсят така както отива и моя син. Малкият ми син заминава в Малта на 12. Но той е желан, искат го в отбора на Лавалета, ще работи като барман в един от известните клубове в Малта и естествено записва международен туризъм. Нали, това е пример. Понеже сме в темата Слънчев... Между другото, ти сутринта ми звънна рано. Да. Точно тогава гледах една от телевизиите, по която даваше така дълго интервю. Между другото, много компетентно министъра на туризма госпожа Николина Ангелкова. А вие знаете ли, че госпожа Ангелкова ясно и в прав текст заяви, че дискотеките, които Валери Симеонов обяви за незаконни, между другото, утре мога ви обяви и вас и мене, че сме незаконно родени хора. Как се обявява? Единственият компетентен е съответния орган и накрая съда, който може да каже едно нещо законно ли е, незаконно ли е. Какъв е този вице-премиер, че си позволява той да обявява кое е закон? Само, че министър Ангелкова, която е оправомощено лице, съгласно закона, както и да извършва проверки, така и да осъществява контрол, категорично заяви, че и 5 дискотеки,
са абсолютно законни. А сега какво правиме? Кой казва истината? Министъра, който по закон е оправомощен и с който съм работил и смея да твърда, че така доста компетентно си върши работата министър Ангелкова, за разлика от лицето Симеонов, което смея да твърда, че не е много така наясно с туризма. Ясно. Да ви попитам, значи тези 5 заведения, сред които култови, значи няма да има затваряне, така ли? Аз първо не знам как ще ги затвори чисто процедурно и как ще ги събори. Сутринта един мой приятел от Бургас във Фейсбук беше написал един много интересен пост. Михаил Попов се казва човека, публично известен, общественик, изключителен човек. Беше написал: а защо Валери Симеонов не премахне лицето, което е допуснало незаконно строителство? А знаете ли кой отговаря за всичките тези упражнения, наречени така грубо незаконно строителство? Да. Знаете ли кой е? Не как знам се кой, казва? Не Не знаете ли кой е шеф на РДНСК в Бургас? Не знаете. Казва се Милен Ненчев. А знаете ли, че Милен Ненчев е общински съветник от НФСБ, т.е. партията на Валери Симеонов в общински съвет Бургас? Сега какво правиме? Кой е виновният? РДНСК, което не е осъществило контрол. Ако използваме думите на Валери Симеонов, че тези обекти са строежи от първа категория, това означава, че те влизат веднага по член 225 алинея 2. По памет цитирам от ЗУТ. Може да ги провериш после, тия членове. Какво правиме? Тоест, те са пряко свързани с дейността на РДНСК, която е упълномощеното лице на ДНСК тук в София. Имаме култово нарушение на закона. В това нещо съм абсолютно съгласен. Значи имаме лица, които са над закона, култово нарушават закона и виждаме, че има плъх в държавната администрация, който по някакъв начин дава разрешение. Сега, кой е този плъх и къде се намира? На общинско, на държавно, над премиерско, подпремиерско ниво, той трябва да бъде махнат и съответно нещата да стават по закона. Тъй като тези култови заведения, аз никога не съм ги видял на международните изложения в Лондон или в Франкфурт или в където и да е по света, които да представят, че това е продукта на Слънчев бряг. Никога. Те никога не са платили 1 лев за... поне не съм видял в тази им дейност. В същото време, начинът, по който извършват своята дейност в София, е абсолютно различен от начина, по който извършват своята дейност на морето. Ето, вижте, тук имам един затворен клуб, в него идват същите тези диджеи, изпълняват си перфектно работата. За Слънчев бряг има поне 100 места наоколо. Сега, ако погледнете обиколната линия на Ехелой, 100 места от летище Сарафово до Слънчев бряг, където може да бъде изградено 1, 2, 3, 5 халета, които да отговарят точно на изискванията за изолация, да поемат същия този брой повече туристи и всичко да бъде перфектно. Просто това, което в момента става, е действително едно безобразие и това безобразие не може да бъде вечно, както видяхте. Абсолютно погрешно схващане имат явно собствениците, че със силния шум ще привлекат повече клиентела, което не е правилно. И това нарушава спокойствието и реда в комплекса. Един път нарушава с нарушаване на закона, втори път с нарушаването на наредбата на Общински съвет Несебър. Така че редно е да се възстанови този ред и той ще бъде възстановен. Това ли е идеята? Да се ограничи шума, да има ред, защото... Кой шум? Шум от... Тичел ли си къв законопроект се внесли? Шума, който е от заведенията, които нямат достатъчно изолация за децибели. Тичел ли си къв законопроект са внесли, който държат до края на месеца да бъде прият? Кой от всички? Закона за шума, да го кажем по-кратичко. Знаеш ли, че в член 3 се предвижда нова точка 7, по памет цитирам, в която закона не важи за партийни събрания. Тоест във всяка дискотека спокойно всяка вечер могат да се провеждат партийни събрания от по няколко хиляди души, защото партийните събрания се провеждат от много хора. Значи, и закона не важи. Дискотеките ще станат партийни клубове. Естествено. Да ти кажа какъв закон е внесъл този хубавец. Това сериозно ли е? Абсолютно сериозно. Абсолютно сериозно. Само да използвам ефира. Работете, дързайте, забавлявайте се, забавлявайте хората. Идеята на туризма е туриста е Бог.